Общо взето се притеснявах от това какво ще си кажат хората за мен. Здравей, аз съм Мира. Добре дошъл в моя YouTube канал. Колко пъти си казвал, ще започна, ама друг път. Просто днес нямам много време, заед съм. Аз го правех постоянно и в това видео ще обясня какво стоеше зад всичко това. Започваме с страхът от мнението на хората. Най-много ме спираше това, че някой ще ми гледа видеята и ще се смее на това, което правя. Ще каже, тя изобщо не става, тя не може да прави видеа. Общо взето се притеснявах от това какво ще си кажат хората за мен. Нека ви кажа нещо. На никой не му пука какво правиш ти с живота си. Истината е, че хората просто е така те проверяват да видят дали те са по-назад или са по-напред. Всъщност на тях единствено им пука само за себе си. Най-вероятно, ако им кажеш, че си започнал да се занимаваш с YouTube и да качваш някакво съдържание в социалните мрежи, най-много да ти се изсмеят и да ти кажат то така става. Пак че е инфлуенсъри. Да, то пък целият свят се напълни с инфлуенсъри. Обаче знаеш какво? Няма за какво да ти пука. Те ще го мислят точно 2 минути и после ще им мине и ще трябва да мислят за тяхните задължения от живота, защото не всичко се върти около теб. Нали? Сравняването с другите хора. Аз влизам в TikTok, влизам в Instagram, скролвайки си напред-назад, виждам толкова много хора, които не познавам, толкова много различни тела, толкова много различни лица, толкова много хора. И в главата ми се върти една мисъл. Защо аз съм по-назад? Защо нищо не правя с живота си? Гледайки хората, които пътуват, правят нещо с живота си, аз си задавах супер много въпроси. Защо аз не изглеждам по този начин? Защо моето тяло не изглежда толкова добре? Защо не съм толкова красива и всякакви такива неща? Наблюдавайки си мисълта в главата, осъзнах по какъв начин ни влияят социалните мрежи. Това не бяха мои мисли, защото изключително много се харесвам, изключително много обичам тялото си, харесвам се, приемам се такава каквато съм. И осъзнавайки, че това не са моите мисли, аз наистина си казах вау! Вау! Всеки един от нас е различен и това може да сте го чували много пъти. Наистина много пъти и да ви е втръснало от това, но това е самата истина. Всеки един от нас е различен. Мисли по различен начин. Има различни цели, има различни мечти. Казвах си, защо да качвам видеа, като има супер много хора, които качват такъв тип видеа, такива подобни. Какво ще допренеса аз, като направя някакво видео? Трябва да опиташ. Хубаво е да опиташ, наистина. Всеки един от нас има различна енергия, с която да влияе на хората и се струва хората да те чуят и да те видят това, което ти имаш да кажеш. Така че опитай. Все ще се намери някой, който е по-красив от нас, който има по-хубава камера, който има по-добро интро, който има повече последователи. Така че това е живота. Няма какво да направи. Просто се приемаш такъв какъвто си, прекрасен и продължаваш. Това е. Идеята, че трябва да съм перфектна. Аз всъщност не обичам думата перфектно, защото няма такова нещо. Винаги съм предпочитала по-небрежния грим, по-небрежна прическа, както може да забележите, моята прическа не е перфектно зализана, има си тук штръкнало напред-назад. Чаках перфектният момент, казвах си, той ще дойде, нали, в момента не се чувствам много готова, нямам и много идеи за видеа. Перфектният момент няма да дойде. Няма да дойде перфектният момент. Или ти го създаваш, или го пропускаш. Вътрешният ми критик, този мой стар другар, този критик, който всеки път, когато ми хрумне някоя луда идея и той казва, ти луда ли си бе? Това няма как да го направиш. Това не можеш да го направиш. Ти не си достатъчно добра за това нещо. Не си интерес. Хората няма да те гледат. И с какво си по-различна от останалите, че да направиш това нещо? Знаете ли какво направих аз? Направих си татуировка, която гласи Силенсио Бруно. Той е на италиански и означава млъква и Бруно. Ако някой от вас е гледал филмчето Лука, ще оставя ето тук някъде снимка да видите. Моля, споделете ми в коментарите, ако сте гледали това филмче. Въпрос за две момченца, които искат да преследват мечтата си и казват Силенсио Бруно, което означава, че това е вътрешният глас на момчето, което е решил да кръсти Бруно.
ако ме разбирате. Както и да е, аз си го татуирах, при което моят татуист беше някакъв такъв малко бъгнат. Какво подявалите е това, но позволете се да бъдете малко по-откачени от обикновеното. Бъдете истински, правете това, което ви прави щастливи. Бъдете себе си. Колкото и да гледаме всякакви социални мрежи, не губете себе си. Правете това, което ви кара да се чувствате истински живи и не слушайте хората какво ви казват. Въпреки, че тези неща бяха в моята глава, ето ме тук. Качих второто си видео. Аз съм тук и в момента говоря на вас. И съм изключително благодарна, изключително горда със себе си. Въпреки, че правя малки крачки, те не са за подценяване. Много се радвам. Сигурна, че малкото дете в мен в момента е на 7-то небе, защото това беше нейната детска мечта. Наистина, аз не мога да повярвам, че имам смелостта да го направя това нещо. Пожелавам на всеки един от вас да направи това, за което наистина мечтае. Пожелавам на всеки един от вас да бъдете поне малко смели. Дори когато ви е страх, започнете. Просто започнете. Ако ти гледаш това видео и се чувстваш по същият начин и си се препознал, знай, че не си сам. Искам да ти кажа, че не ти трябва увереност, за да започнеш. Тя ще дойде сама, когато вече си тръгнал по този път. Така че започни с каквото искаш да се занимаваш, дори да те е страх. Аз направих това. Ако искаш, може да ми напишеш долу в коментарите кое е нещото, което те спира да сбъднеш мечтата си. Ще ми бъде изключително интересно. Нека си помагаме един на друг. Пожелавам ти един хубав ден или една хубава вечер, зависи кога гледаш видеото. И ще се видим следващия път. Чао!